И последна в това завъртане, Милена Балдасари. Точност. Тук стана изпускане. Пък една много красива лирична композиция с емоция, с добра работа с уреда. При първата неточност не позволи да стане груба грешка, прекъсна малко съчетанието само. Но второто, което беше от майсторство си, стана изпускане за 5 десети, макар и до